Уестминстерска изповед на вярата. Глава 19. За Божия закон. Първо. Бог даде на Адам закон под формата на завет на дела, чрез който задължи него и потомството му към лично, цялостно, точно и непрестанно послушание. Обеща му живот при изпълнението на завета и го заплаши със смърт при нарушаването му, като го надари с сили и способност да спазва този завет. Второ. След грехопадението този закон продължи да бъде съвършено ръководство за праведност. Бог го даде на планината Синай в 10 заповеди, написани на две плочи. Първите 4 заповеди съдържат задълженията ни към Бога, а другите 6 – задълженията ни към хората. Трето. Освен този закон, обикновено наричан нравствен, Бог благоволи да даде на Израелтяните, като на невръстна църква, церемониални закони, съдържащи някои символични наставления, отчасти свързани с поклонението, като преобрази на Христос, Неговите благодатни дарове, действия, страдания и заслуги, и отчасти даващи различни напътствия относно моралните задължения на човека. Всички тези церемониални закони са отменени сега при Новият завет. Четвърто. Пак на израелтяните, като на политическо тяло, той даде различни граждански закони, които отмират заедно с държавата на този народ. Днес те не задължават никого в нищо, освен във вложената от тях общо човешка справедливост. Пето. Нравственият закон неизменно задължава към послушание всички, както оправданите, така и останалите – и то не само заради наставленията, съдържащи се в него, но и заради авторитета на Бога Творец, който го е дал. Нито Христос в благовестието по някакъв начин го отхвърля, напротив, Той още повече утвърждава това задължение. 6. Макар истинските вярващи да не са под закона, като под заветна дела, за да бъдат оправдани или осъждани според Него, все пак той е особено полезен за тях, също и за останалите, като житейско правило, изразяващо Божията воля и техните задължения. Законът ги напътства и ги задължава да живеят съобразно за повяданото в него. Също като разкрива греховната поквареност на тяхното естество, на сърцето и живота им и като изпитват себе си чрез него, законът ги води до по-дълбоко изобличение поради греха, до осъзнаване на унизителната му същност и до нарастваща омраза към греха. С това постигат и по-ясно съзнание за нуждата си от Христос и за съвършенството на Неговото послушание. По сходен начин законът е полезен и за новородените в ограничаване на поквареността им, като забранява греха, заплахите в него показват какво заслужават дори техните грехове и какви страдания те могат да очакват в този живот заради прегрешенията си. Макар да са освободени от проклятията, с които заплашва законът. И обещанията в него по подобен начин им показват Божието одобрение на послушанието и благословенията, които могат да очакват при осъществяването му, макар и не като нещо, което им се дължи според закона, като завет на дела. Следователно, ако някой прави добро и се въздържа да върши зло, защото законът насърчава първото и отхвърля второто, това не е доказателство, че този човек е под закон, а не под благодат. 7. Споменатите до тук приложения на закона не само не противостоят на благодатта на благовестието, а са в пълно съответствие с него. Христовия дух покорява човешката воля и я прави способна да върши без принуда и радост онова, което Божията воля, разкрита в закона, изисква от нас да правим.